Искам да пинкате. Ето е последната ми разработка. Рено. Какво е tu Рено? 19. 19. Нещо като автоматична кутия. Полуавтоматично включване на съхранителя. С помпичка, която се слага допълнително. Слага се и ето е тук. Горна помпа на спирачки. Прави се с малко дифузорче. С клапан. Ето го и клапана, който е електронно управление. Малко омазни. Ето го и куция ми, колега, приятел, който ще демонстрира как се кара Рено 19. Ето го и съединителя, който го няма. С един крак. Здрасти, колегата. Я пускай. Ето е. Я го запали, бе! По-запален. Не, там не. Как такова капацитет? То не се вижда много от масово охладител, че дед го правихме. Не я пусни капака. Ето демонстрация как се кара самото Рено. Така. Снимай. Ето. Така, стоп. Чрез натискане на педала на спирачките се отделя съединителя и с едно копченце, което е на... Ето, я да пусни лоста. Лоста пусни. Ужасно. Не бе, пусни. И едно копченце, което сме монтирали на самия лост, когато е на скорост, да може да се включва скоростите без натиска спирачката. Няма никой. А така? Това е от нас. Стоп. Ако искате да се направите кола за инвалиди За ти и за Обадете се на мазния, много куция кон излиза от колата. Ето ми за 1000 лева. Майтап.